Да обясним защо изпитваме срам от телата си, а също и от лицата си, бих казала, е далеч по-сложно от това да кажем не приемам носа си, не харесвам гърдите си или не понасям тялото си. Защото в тази фраза не понасям гърдите си, сякаш има нещо много логично и справедливо. Сякаш те са толкова некрасиви, толкова несъвършени, че го приемаме за много естествено нещо. И сякаш има логика в това. Да, обаче това себеприемане е с далеч по-дълга предистория от простото нещо, това е факт. Ами не, това не е факт. Това е въпрос на усещане. Защото ние сме много различни и начина, по който възприемаме себе си, се основава на това какви вярвания сме закодирали в нас като стойност. Колко струвам аз? Или доколко аз се определям от тези гърди? Аз не съм само тези гърди. Аз не съм само това тяло. И всичко това, като усещане, датира в нашата най-най-ранна история и нашия най-ранен опит, именно детството. Тогава в нашата реалност, която сме преживели като опит, сме изградили една база данни, в която ние сме дали стойност на себе си. Ние сме повярвали колко можем, колко имаме право да бъдем себе си, колко имаме право да бъдем свободни и как можем да се свързваме с другите. И всъщност този срам, срам от телата ни, срам от лицата ни, означава, че ние приемаме, че нещо в нас не е наред. Срамът генерално е усещане за нещо сбъркано в самите нас. Проблемът е, че не си даваме разбирането, че това е вътрешен дискомфорт. Но го разпознаваме като външен недостатък или външно несъвършенство, защото светът, в който живеем, е визуален. Защото нямаме възпитанието, не сме си дали пространството някога като родители, впоследствие като общество изобщо, да можем да се свържем с тази вътрешна нужда или с този вътрешен дискомфорт. Нещо вътре във вътрешната структура ни говори, че имаме дискомфорт за себе си, но го разпознаваме в носа си, в гърдите си, в телата си, защото това е най-достъпният начин за света днес. Той е визуален. И всъщност проблема е вътрешен, симптома е външен. И го разпознаваме това вътрешно напрежение и неудовлетвореност чрез външния симптом. Никой от нас не харесва всичко на 100% в себе си. Стабилно емоционалният човек осъзнава недостатъците си на рационално ниво. Тоест няма емоционално страдание за някой недостатък физически. И когато, да речем, ние се фиксираме изключително много в едно нещо, тогава това идва да ни каже, че ние всъщност правим връзка с наша вътрешна уязвимост за него. Давам ви пример. Ако навън всеки ден срещам кафяви кучета, то най-вероятно имам предистория с някакво кафяво куче в миналото си. Тоест, ако аз съм фиксиран в моя несъвършен нос и аз се идентифицирам само с него, това означава, че вътре в мен има вярване, което е свързано с някаква неувереност, с някаква недостатъчност, с някакво покриване на свръхизисквания. И това, че не се харесваме и никога не сме доволни от себе си, е много свързано с това, че ние сме развили някога, както казах, в най-ранния си детски опит, една самокритичност. И това също имало да се разбира, че е свързано с ролята на родителя, с ролята на обгрижващия човек, който е бил с нас в нашето детство, когато ние сме приемали света и сме повярвали каква стойност имаме. Това, което се случва днес е, че ние инвестираме цялата си енергия, цялото си очакване към самите нас и към другите да откликнат на нашата стойност през физическото. Тоест ние си казваме, окей, ако подобря носа си, аз ще мога да се чувствам по-комфортно, когато съм навън сред хора. Ако променя гърдите си, аз ще мога да имам едно качество на интимност дори, което е много по-добро от това, което в момента имам. Е, да, де, но инвестирайки всичкото това във външното, ние пак не работим с проблема. Ние пак не заздравяваме вътрешната си устойчивост и това да имаме всъщност интимни, здрави и качествени отношения далеч не е свързано с формата, а с начина, по който използваме тази форма. Но това някак не се осветява. Затова не се говори.
ние имаме едни изисквания, които, както преди малко казах, те са свързани с свръхизискването, критичността, която сме зародили в себе си. И защото в нас е отворена тая тема за критика. Някога не сме отговорили на нечи очаквания. Някога е бил изискващ към нас. Или пък, може да не е бил изискващ, но може да не е откликвал на нуждата на онова дете, което тогава е търсило внимание, което е търсило игривост, търсило е спонтанност. И това се е затворило в него като умение. И какво става с един възрастен? На клетъчно ниво той запазва тази формула за света, за себе си, и симптомите започват от вътрешния дискомфорт да излизат през физическото. Но не ги разрешаваме така. Основното, което се случва, е отлагане на удоволствието. Тоест аз вътрешно си казваме, аз ще имам добра връзка, когато подобря физическия си вид. Аз ще бъда много по-смел в кариерните си решения, много по-удовлетворен и уверен, когато подобря еди какво си в себе си. Ще се чувствам дори много по-готино в дрехите си, ако мога да имам едно стегнато тяло. Да, но всъщност душата е стегната. Тялото, каквото и да е като форма, ако ние не отпуснем тази вътрешно тяло, вътрешна увереност, ние няма как да изразим това нещо и през тялото, през дрехите си, въпреки всичките корекции. И отлагаме. Това ще стане до година, когато постигна еди какво си, или това ще направя еди кога си, когато подобря дадено нещо. Другото, което се случва като вътрешен диалог, или по-скоро като вътрешна реалност, е, че ние подменяме емоции, подменяме потребности. Тоест, казваме си, аз искам да съм еди какъв си физически. Но всъщност аз искам просто да съм истински обичан. Да мога сензорно да приемам една грижа. Да мога да си давам онея радости от връзката, които всъщност ми липсват. Но ние нямаме културата това да го осъзнаем. А най-тежките проблеми в психотерапията излизат, когато има вътрешен дискомфорт, вътрешна тревожност, вътрешно страдание, което не е назовано. Тоест, ако ние си кажем, по дяволите, аз наистина искам вече да имам много добра връзка, аз искам да имам истинско свързване с някого, тогава пътя е един. Но ако си кажем, аз искам да подобря физическото си тяло, за да съм по-стойностен и по-обичан, тогава пътя е друг и ние пак се въртим в порочен кръг. И отлагаме. И заменяме. Трудността да потърсим терапевт е отново във връзка с наша вътрешна трудност да приемаме помощ. Или да се доверяваме. И всъщност в този дефицит вътрешен, ние влизаме в механизма, аз не мога да се доверя на другите, че ще ме приемат такъв какъвто съм и да имам свободата да бъда. Ами ще се капсуловам в едно сигурно тяло, в едно отговарящо на съвършенството тяло, за да съм сигурен със себе си. Тоест, не търсим терапия и не търсим помощ, когато отново имаме нещо, което ни е бариера в нас за свързването с другите. И част от пътя на успешната терапия е наистина човекът сам да инициира това. Сам да повярва, че някой там ще го разбере. И то ще бъде разбран не само от професионална гледна точка, а ще бъде разбран и от човешка гледна точка, защото ние като специалисти не говорим само от професионални гледни точки какви са решенията. Ние сме минали в това страдание и ние все още сме жертва на тази критичност на външното, на визуалното, на каталожното съвършенство. Да, не отговаряме на него и слава Богу, но в това е решението да се чувстваме комфортно в телата си. И другото нещо е, че не вярваме, че можем да променим този дискомфорт вътрешния. Някак си мислим, че може да се случи само през външното, защото е много реалистично да го пипнем, да го видим. А нямаме знанието за това какво има вътре. Какви страхове има вътре, какви страдания, какви липси от една страна. От друга страна нямаме знанието за това какви сили имаме, какви способности имаме. И ако ние, както казах, за риска в бизнеса, ако разпределим риска равномерно
и инвестираме енергия в това да намерим себе си професионално. Там да зареждаме резервуара емоционално. Там да инвестираме, там да се открием като истинска идентичност. Ако инвестираме себе си в качеството на отношенията в къщи или в приятелска среда или в нова среда, то тогава вижте как се разпределя риска и удовлетвореността идва от много посоки. Но когато сме фиксирани в едно, всъщност ние рискуваме да загубим тотална удовлетвореност. И първата крачка е да опитаме. Да опитаме с терапевт, да опитаме с някой, който може да ни повярва. Интересният момент в терапията е, че няма как да го предвидим процеса. Понякога хора, които са били със страхотна бариера към терапевтичния процес, проявяват изключително бърз напредък и осъществяват огромна промяна, огромно подобрение за себе си. И другия момент, хора, които са уж в равновесно състояние със себе си, понякога имат много силни защити. Не допускат, не приемат процеса като възможност, а го приемат дали като критика, дали като нещо друго, без значение. Но това не е предвидимо. И това е живия процес. Както не сме предвидими и ние в живота, във връзката си, всъщност единственото, което мога аз да гарантирам като човек, който работи в тази област, е, че в кабинета, в офиса на един добър колега ще се намери подкрепа и ще се намери разбиране. И най-важното, ще се намери пространство да изградим този опит със себе си, със себеприемането си и с начина, по който се свързваме с другите, който някъде се е счупил в нашето най-ранно преживяване като деца. Всъщност най-важното е, че този опит има възможност да се преживее наново. И кабинета е мястото. Затова терапевт е човек, който може да го поведе този човек в този път.